stage was much more slippery than I was expecting, especially the car park area. It's really difficult to turn the car. Generally it's good, we didn't make any mistake. It's a short stage. The real rally starts tomorrow, so for now it's good. It started quite unlucky for us. Right before the super stage we had a problem, mechanical problem, and until we fixed it, it was a very small problem, but we lost some time and we had a 1 minute penalty, which is 10 seconds. But I mean, could be a better and happier start to the rally, but that was our chance this time. But we just lost 10 seconds and it's a long rally. We will try to have as much fun as possible. Чувствах се прекрасно, автомобила върви супер, държа се добре. Хлъзгава е отсечката доста, но няма как, понеже нямаме кога да загреем гумите, то това е за всички. Дадах всичко от себе си, карах предпазливо и времето ми е добро. Като за първи етап, малко неуверено тръгнах в началото, проблеми нямахме. Мои две грешки на първите 2-3 завоя, докато усетя сцеплението. Оттам нататък добре, пазихме се повече, добре мина за нас. Супер специалният етап беше доста хлъзгав, пазихме се доста, така че не давахме всичко от себе си, както и от колата. За нас състезанието ще стартира от утре, така че утре ще напънем. Така че утре ще са по-добрите времена. Сега искахме само да финишираме, да зарадваме публиката и феновете. Затова се забавлявахме на трасето. Хлъзгава беше много отсечката, особено на паветата. За първ път карам Мицубишито на павета. Завъртях се там на самите павета, единия завой просто го изпуснах, имах заден ход, но пак като цяло беше добре. Приятно карахме за публиката, повече отколкото за време. Отсечката, мисля, че на всички са втори, доста хлъзгава. Проблеми нямахме, внимавахме повече заради бордюрите. Същинското рали започва утре.